говорите на останалите канал 3 за мутрински приеми и за телевизионните права? Нямам проблеми с канал 3. Тогава твърдяха, че действате с методи от миналото и така нататък, не допускате камера. Те могат да твърдят много работи. Картотекирахте ли играчите? Да, всичко е наред, ще има матч и така. Какъв беше проблема? Кой? Еми имало ли някакъв проблем с картотекир? Не, за охраните на стадионите, за това на вас и той дойде. Коментара ви за матч с Дот, това, което се случи. Не съм го гледал, да. Гледах репортажи само. Част фановете също са горе, разбрахте ли се да не правят подобни? Да, няма да правят.